Твоята най-голяма травма пак ти влиза в чата. 413 кале, пак изчезна от играта. В Twitch въртиш схеми, после ставаш на мъгла. Чата чака лайфа, ти си някъде по света. Първо Холандия, после България. Тежка драма, а стрима това го няма. Класика голяма, месеци отгоре все нови обяснения. Ние броим липсите като твои постижения. Режимът пребан повече от всякога, брат, пак ли? После влизаш бодро, we are backski. I'm on backski. I'm on backski. I'm on backski. I'm on backski при тебе за ден, най-много два. После пак те няма и чатът вика стига бе ти ва. Бра, какво е сега? Чата вика стига бе това. А се хипи ден от 8 мет с голямо обещание. Ден след това созо по поредното мълчание. 10 дена тишина, море и багаж. Май стримът пак замина с тебе на плаж. Обещавай график, ако графика е мираж. Не викай бекски, ако тръгваш на плаж. Казваш връщам се, ама пак няма следа. Стримът ти потъна с багажа край брега. Тъй че стига с тия схеми, стига с тия филми. Чата не е банкомат за паузи стабилни. Пусни лайва, седни покажи, че си тук, че иначе We are Backski ще стане най-смешният ти звук. Ама бекски при тебе за